Скъпа дипломатична везна. Свободата в партньорските отношения и отстояването на собствената идентичност в тях, това е нещото, върху което трябва да се замислиш през следващата седмица, а и не само. Периодът създава добри предпоставки да отстояваш себе си. Ще бъдеш провокиран и конфронтиран от партньорите си, затова бъди открита и заявявай позициите си. Седмицата от 18 до 25 октомври е решаваща за теб относно изясняването на семейни въпроси. Понеделник и вторник е твърде вероятно да бъдеш повлиян от твой по-възрастен роднина, който ще насочи вниманието ти към наболели ежедневни въпроси, които касаят фамилията ти като цяло. Може би е време да промениш модела на взаимодействие. Възможно е да се наложи някакъв компромисен вариант. Времето изисква да се съобразяваш с външни и независещи от теб фактори, които ще бъдат доста изморителни за теб. Така че, скъпа везна, пази силите си и бъди твърда. Наслука от мен!